Сега към нещо завладяващо, нещо запомнящо, нещо, което ще ви накара да ахнете, както казват създателите му. Домус Ребус, или иначе казано къщата на загадките. За една интересна игра в реалния живот, в която истинският играч са участниците, игра, в която ще можете да се вживеете в ролята на детективи и откриватели, да си направите гимнастика на мозъка и да се посмеете от сърце с приятели, ще разкаже Натали Симеонова, създала в Пловдив уникалното кътче. Здравейте! Здравейте и добро утро на всички слушатели на Радио Пловдив. Добро утро и на вас! Как дойде идеята да създадете първата в Пловдив къща на загадките, наричана още Домус Ребус? Точно така. Домус Ребус, името идва от латински. Домус е дом, ребус е ребус или загадка и оттам къщата на загадките. Идеята ни дойде, когато заедно с мъжа ми бяхме в Германия на екскурзия. Няколко човека от групата ни казаха за съществуването на този тип стаи. До тогава не бяхме чували. Просто ни казаха, трябва да ги пробвате. Решихме да влезнем, само двамата бяхме и се справихме, мисля, доста добре, като за първи път и като отбор от само двама души. Не успяхме да излезнем, но въпреки това бяхме толкова приятно заредени с енергия, че в момента, в който вече бяхме извън къщата, той докато каже искаш, аз вече бях казала да си направим такава къща в Пловдив. И така се роди идеята, върнахме се и започнахме да работим. Къде се намира къщата на загадките за нашите слушатели? Да внесем повече яснота. Намираме се на Малката главна, на гърба на Детмак, бившия детски магазин, или срещу община Родопи. Какво да очаква участниците в играта, които ще влезат в къщата на загадките? С колко време те ще разполагат, за да минат през всички изпитания? Какво трябва да търсят? Очаква ги едно голямо приключение. Колкото и да звучи така, нали, неясно какво точно означава приключение, но то си е буквално такова, защото те се оказват главните действащи лица в един романтичен сюжет, в който всъщност трябва да съберат двамата млади, двойката, която дълго време е била разделена, и ще търсят пътя един към друг. А за целта група хора от 2 до 5 човека влизат в една стая, в която трябва да се ориентират в обстановката, която е около тях, за да успеят да намерят изхода. И за тази цел ще разполагат само с 1 час. А през цялото време ще трябва да решават най-разнообразни загадки. Всяка нова води към следващата и така по пътя до последната загадка, за да успеят да намерят заветния финал. Става въпрос, че те по пътя до финала, нали? Те ще минат през многобройни ребуси, загадки и пъзели, които трябва да решат в екип. Ще преминат през препятствия като какво? Брави, катинари, така нататък, шкафчета. Задачите са най-разнообразни, измислени са така, че да са подходящи за хора от 9 до 99 години и ги караме да си размърдат мозъците във всякакъв аспект на 100%, защото има задачи за съобразителност, за ловкост, изисква се някакъв определен тип сръчност, наблюдателност, логика, има елементарна математика, редене на пъзели. Най-разнообразни са задачите, така че да са подходящи и ако отбор е от минимума 2 души, така че да успеят да се справят за 1 час, или пък ако отбора е максимум от 5 човека, тогава да може за всички да бъде интересно и да са ангажирани през цялото време. Да, разбрах ви. С покана към нашите слушатели, ако са хора, които обичат гатанките, решаването на сложни пъзели и логически задачи или просто търсят предизвикателство, къщата на загадките в Пловдив е мястото за тях, нали така? Точно така.
могат да дойдат всички колеги, приятели, семейства с деца. Деца до 12 години играят безплатно. През къщата вече минаха най-разнообразни играчи. Имахме една баба на 71 години, 3 бременни жени, от които едната вече в почти 9-я месец, и всички се чувстваха прекрасно.